за музикалното изпълнение. Сега бих искала да ви представя на наша друга участничка. Казва се Елиса Динавърк. Моля, аплодисменти за нея. Тя ще представи свои фотографии. И да, се надявам да ви впечатлят както и мен. Здравейте, казвам се Елиса. Аз съм от Русия, от 2 години вече съм в България. Аз обичам да пътувам, да обиходям различни красиви места и аз обичам да правя снимки. И така съм заснела малко различни кътчета на България, хубави места, природа, градове и така нататък. Сега ще ги пускам снимките от лаптопа и ще ви ги покажа. И да разкажа малко история за тях. Тази снимка е от Варна от тази година. Секунда. Беше най-студена от много години, от 20 или от 50 години и валеше сняг по цяло време и цяла Варна стана такава бяла. Снега е натрупа всеки ден и аз помислях, че това е хубав момент да ловя красота от зимна Варна, защото доста рядко можем да я видим в такъв момент. Обикновено в Варна нямаше сняг изобщо. А тази снимка е от София, от центъра на София. Там има такава голяма сграда на хотел, не мога да спомня. Казва се Сенс, ако не бъркам. И там от последния етаж на тази хотел вижда цялата София, целият център на София. Вижда се Витоша и гледката е много хубава, се разкрива. И аз улових такъв момент, снималко, когато беше по залеза, беше много красиво, също през зимата и летеше птици и ловях настроение на такъв на център на София в един зимен вечер. А тази снимка е от Мелник. Мелник е най-малкият град в България. Намира се в южната част, наблизо към граница с Гърция. И Мелник е много хубав град и се намира в една такова малка долина под Мелнишки пирамиди. И там има много... Не мога да кажа, че много, защото в целия град живее не повече от 500 човека и има само няколко такива къщи, които са изтаврирани под стил, който беше преди години, преди векове. И тези къщи стоят под пирамидите и пирамидите са огромни в сравнение с къщи. А тази снимка от нашата морска градина, най-любимото ми място в града, от пролета. През пролет става много хубаво, защото разцъхнали всички цветя. Стана много топло, много красиво. Хората излизаха на разходки за спортуване и ловят такъв миг от един пролетен ден в морската.
А тая снимка е от Белоградчик. Белоградчик също е един малък град в България, намира се в западната част на страна. И там има такова много голяма красива крепа, с което са изградена до белоградчески скали. И аз снимах се с статива, заседнах така пред крепостта, като гледам към нея и сложих си едно такова шалче с птици и ловях мига, когато птица се беше в небето. Според мен това е красиво. А тази снимка е от едно поле наблизо до Велико Търново. Пътувахме там през пролета и в един миг видяхме една голяма стая с щъркели. Беше пълно с щъркели, аз с големия такъв апертив с голямо фокусно отстояние и ги ловя. Това място вероятно много познато на всеки. Това е едно от Аилските езера, от Седемте езера. Май това е едно от най-известните и най-хубави места в България. Езерата е много красиви с чиста вода, където там е национален резерват. Много е красиво, има риба в езерата и когато става по такова по-залезно време, по вечерно време, езерата се успокояват и водата в тях става като огледало. А тая снимка от съседна долина на Ордини езера. Те са, също се намерят в националния парк Аила. Там ходих на поход. Те са по-малко известни от Седемте Аилските езера, но също много красиви. И това е едно от Ордини езера в Ординия циркус. Всички са Ордини езера е 6. Тая снимка от Велико Търново, един от най-красивите градове в България. Тая панорама се разкрива от крепостта Царевец. А това място се намира доста близо към Варнав, 20 км до Девня. Казва се Вълшебния извор. Това е малко кътче в гората, където има такъв извор с много красива и чиста вода, айчичка, животни, птици и така нататък. Много хубаво място там, до него има механа, има заведение и аз обичам да се отпускам там и да закусвам с такава хубава гледка. Тая снимка е язовира Цонево, също доста близо до Варна, 70 км от него. Язовира е голям, намира се сред планини, сред гори. И в този язовир също има риба и много хора ходят за риба там, на язовира и отсядат на брега и така прекарват цял ден. Ловях един такъв миг. И тази снимка също от язовира Цонево. Малко качих се на скалите над него и оттам се разкрива панорама към целия язовир. Също се снимах с тива по залезно време. Нали знаете, че залезно време, изливно време е най-хубаво за снимки. Това е... Благодаря ви всички. Я съм много. Само един друг въпрос за тебе. Снимките са страхотни, къде бихме могли да намерим повече твои фотографии? Така ми хвежно. Ами, аз идеално пускам фотографии в Инстаграм, после ще ви пратя линка към него. Освен това в Фейсбука и имам блог такъв за моите пътувания, предимно за походи в планини, обаче той е на руски език. Да, обаче поне можете да гледате снимки. Благодаря. Ние благодарим.